Служитель молился за людей. Защото Помазывал их елей. Ти да помажеш хората с елей. Да. И чтобы они получали исцеление. И те да получават изцеление. Аминь. Давайте мы все вместе помолимся за него, да? Пусть Бог благословит. Аллилуйя. Господь Иисус. Господи Иисусе, Мы благословляем Георгия ние благославяме Георгий во имя Твое. в Твоето име. Всем собранием здесь. Всички събрани. И мы просим Тебя, Иисус, И ние извикаме към Теб, Исус, чтобы Твое помазание Духа Твоего Святого Твоя дух и Твоето помазание наполнило его жизнь. да напълни неговият живот. Чтобы Твоя воля через него совершалась. Да бъде Твоята воля съвършена чрез него. Чтобы он с дерзновением мог служить людям, разрушая дела дьявола, За да може с дързновение да служи на хората. разрушая дела дьявола. Да разруши делата на дявола. И Господь помазал тебя на это. И Господ те е помазал И за това. чтобы ты был смелым Защото ти смел и наступал на всю силу вражью. и настъпваш на врага Во имя Иисуса Христа. в името на Исус Христос. Я по-русски еще скажу, тогда не надо переводить молитву, скажу, вы потом можете сами, да? Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да презрит на тебя Господь светлым лицом своим и помилует тебя. Да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир. Аминь. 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 Така, слава да бъде на Господа, брати и сестри. Когато аз познах пастор Георги, бях невярващ. И когато го познах, разбрах, че има нещо специално за мен, за моя живот. И разбрах, че той и пастор Коста са моите духовни наставници. И днес имаме тази привилегия да бъдем всички заедно. И аз искам да го благословя с една молитва, като човек, който беше невярващ в това време, сега вече като вярващ на този важен празник за него и за нас, да го благословя с тази молитва, но знам, че всичко останало Бог ще направи в живота му. Халелуя! Татко Небесни, Господи, аз Ти благодаря за пастор Георги. Благодаря Ти, Татко Небесни, за всички тези благословения, които си излял в живота му и тези, които имаш още да излееш в живота му. Татко Небесни, аз Те моля да го укрепиш в сила. Моля Те да го укрепиш в мъдрост, в знание, да го укрепиш в сила, Татко Небесни. Онова, което си му дал, да носи, Татко Небесни, да носи църквата Господна. Татко Небесни, той има нужда от Твоята сила. Има нужда от Твоята протекция, Татко Небесни. Там, където не достигат силите му, Татко Небесни, Ти служи от Твоята сила. Ти, Господи, го благослови с всичко това, от което има нужда, и нека, Господи, до край да извърви пътя и да Те види очи в очи в името на Исус. Амин. Слава Бога, брати и сестри, аз не мога да кажа много думи, но прекарахме с пастор Гошо 3 години и половина, заедно в църквата в Остебър, пред пастор на Змей. Те ни бяха подкрепа, докато бъдем дякони. Те на ръкополагаха с пастор на Змей, Бог да го благослови, и винаги бяха над нас с пасторката подкрепа.
Аз благодаря за тях на Господа, че ги срещнах, че ги имаме, защото знам, че винаги са подкрепа за нас. И ние винаги за вас. Бъди благословен, пасторе. Боже да благослови те и твоето семейство. И сега, това, което искам аз да ви кажа, брати и сестри, е, че наистина за мен няма, просто думите ми са малко как да изразя всичкото това, което днес преживявам. Но искам в същото време и да благодаря на моята съпруга, защото вие знаете, част много голяма от това, което днес ние всички заедно сме тук, е благодарение на нейното старание, на хората, които са били около нея, които са помогнали да извършат всичкото това. Така че за мен е чест и привилегия, искам да я поздравя пред всички вас, защото едно от най-важните неща в Словото Божие казва: мъжът ще остави майка си и баща си и ще стане едно цяло със съпругата си. Нека да ви кажа нещо. Бог е любов. И тази любов, тя стои в нашите сърца. Но само да стои в сърцата ни не е достатъчно. Ето и такива постъпки показват колко ценен си за човека до тебе. Обичам те и погледа ме никога няма да се отмести от теб. И другото, което искам да кажа е, брати и сестри, всички вие ви обичам, защото ви познавам лично. Обичам ви много, но има нещо, което искам да кажа на всички вас. Помогнете ни да разширим Божието царство. Не случайно го казвам. Вярвам, че това е водителство от Духа на Бога. Така че Бог има да прави още повече чудеса. И ако Бог е предвидел да преживее следващите 50, вярвам, че ще бъдем многократно повече, защото Бог ще е предвидел това. Бъдете благословени и Божият мир и благодат да пребъдва върху семейството ви. По принцип не познавате, ви много обичаме да говорим, нали? Не обичате да говорите. Ама не искам просто нещо да ми ти. Благодаря на Господа за теб, наистина. Аз благодаря наистина на Господ, защото не знам точно как да се подреди изречението, но е имало вероятност да не се родиш. Трето дете. Но Бог е казал, че ще живееш. Да, за да носиш радост на родителите си, на близките си, но пък и Господ те е избрал и за мен, за да ми бъдеш подкрепа. Това е основната причина. И аз благодаря на Господа. Знаеш много добре, че аз съм човек, който казвам черното черно, бяло бяло, няма значение. И това, което ще кажа, не е просто да те възхвалявам, но казвам истината, това, което си ти. Човек, който обича. Човек, който иска да помогне. Човек, който може да се даде и последното, за да помогне. Ти си човек, който нито за парите, нито за властта, дали ти е било предоставено да вземеш дадена позиция. Да, но ти не го направи. И ти наистина имаш това сърце, което обича Господа, смирен, благословен. Благодаря на Господа. И не знам Петромил и Мирослав къде са, но знам едно, че ние много се радваме с теб. За финансите, които носиш, за това, което правиш за нас. Наистина ти благодарим. Бъди ни жив и здрави, бъди изобилно благословен. И можем да кажем, че наистина цялото семейство да обичаме. Не знам, искам също да поздравя с... Няма време за репетиция.
изпратен си от Бог на тази земя, за да му служи с дух и истина, за да събираш неговите чуда. Си направен ти, за да хвалиш името на Бог. Благословен си от Господа, за да му служиш с дух и истина. Благословен си от Господа, за да му служиш с дух и истина. Амин. Алелуя, бъдете благословени и даваме думата на нашия брат Алекси. Бъдете благословени с брат Данчо, да ни бъркаме името. Дани. Така, здравейте, скъпи приятели, скъпи брати и сестри. Честит и благословен рожден ден. На Божия човек. Аз ще помоля сестра ми да остане тук. Има хора, които да преместят маси и столове. Стой до пастора. Стой до него. Има една личност, която по всякакъв начин се опита да попречи на нашето идване. И тази личност много ревнува. Тя направо не може да те диша. Тя не може да те гледа. Тя като чува за тебе, място не може да си намери. И не е нужно да кажеш нищо или да направиш. Когато се спомене твоето име, тази личност не може да си намери място. И това е неприятно. Тръгваме за насам, зареждаме, не знам колко километра минахме, не много, и колата показа повреда. Авария, сервис, няма мощност, колата не върви. Викам, няма да рискуваме да пътуваме с повреден автомобил, връщаме се, оставяме едната кола и взимаме колата на брата. Тази дет се повреди, беше моята. Нищо, че е малко по-ново, обаче старото си е старо. Взимаме на брата колата и слизам аз от моята кола. Какво да видя? Чисто новият ми панталон с кинжали, с много интересен, се разпори цели. И това не е случайно. Това се случва всичко в Дуисбург. И брата знае, понеже ние работим заедно, аз никога не отивам където и да е било облечен. Официално. Винаги дрехите са ми в закачалка, съм облечен с някакъв анцов, в панталон и на място се преобличам. Не знам защо днеска реших просто да се облека още от вкъщи, но явно трябваше да ми се разтвори панталона. Това го казвам всичко за Божията слава. И за да може изненадата да си бъде баш изненада. Така, в време, в което никой нищо не очаква, освен твоята прекрасна съпруга. Сега се обръщам към сестрите. И аз не съм от хората, които много говорят. Вече разбрахте. Ще тръгна от самото начало, за да може да разберем и да осъзнаем колко сме важни. В първата част на сътворението и аз се чудя къде е сестра Христина. Викам, Христина, най-доброто видео, какво става тук? Така, сега сестра Христина да не ви вземе вниманието. Искам да си отворите добре ушите, защото това е много важно. В първата част на сътворението Бог Отец чрез какво сътворява? Чрез Слово. Съгласни ли сте? Нали така? Той казва, извиква в съществуване. Той казва и се случва. Той казва и се случва. Обаче има един много важен фактор. Много важен.
някой път така с лека ръка го преминаваме. Когато дойде ред на човека, той не е казал, той не е заповядал. Нещо много интересно. Бог Отец е винаги на мястото си. Винаги. Но когато дойде редът на човека да го сътвори, собственоръчно Бог Син слиза от небето в Едем и лично Той си отцапа ръцете с тебе, пастор Георги. И докато мачкаше глината, сигурно си отцапал ногтите, сигурно някой камъче го драска, но те е направил перфектен, съвършен. И първото нещо, когато човека видя, когато си отвори очите, ако Бог Отец е дух и той няма образ, по чий образ е сътворен човекът? Ние сме сътворени по образа на Сина, който е бил, който е и който винаги ще бъде. И първото нещо, когато Адам отвори очите си, е видял лицето на Исус Христос. И още в Едемската градина, при сътворението на човека, Исус изцапа ръцете си с нас. И не само това. Дойде време, когато отиде и на кръста заради нас. Умря заради нас. Знаете ли коя е причината? Любов. Цялото християнство, основната причина е любов. Бог Отец от любов към своя Син и към нас, неговите деца, към неговото творение, не пожали едночкия си. Изпрати го от любов и пожертва живота му от любов. Ти си създаден по Божия образ и по Негово подобие. Бог те е създал, за да може чрез твоя живот да изживее своя живот. Чухте ли го това? Исус умря заради теб, за да може да изживее своя живот чрез твоя живот. Човек в градината просто трябваше да избере да обича. И затова съветът ми към пастор Георги е, от това, което чух, че той е човек, който обича, човек, който помага, човек, който се раздава. Нека Исус изживее своя живот чрез твоя, като продължаваш да обичаш съпругата ти, децата ти, хората около теб, близки, приятели, роднини, но най-вече да обичаш твоя Господ, твоя Бог. 50 е много добро число, красиво е, хубаво е. Де факто, те първа почват младежките години. Те първа почва хубавото. Защо? Защото до 50 човек работи, труди се да помага на децата, да осигурява. И сега започва онази сладка част на вашия меден месец. Не тази първата, а втората, която е още по-сладка. Защото сега сте зряли, сега осъзнавате всичко. И затова първия музикален поздрав е за теб и за твоята прекрасна съпруга с песента, която казва: ти да обичаш повече от всичко. Алелуя! И добре, че в Дуисбург има братята, един брат просто ми услужи с панталон. Така че ако се чудите защо не ми стои, той просто не е мой. Всичко в мене те издига. Всичко в мен те прославя. Твоим се превлечия.
в мене, всичко в мене те издига. Всичко в мене те прославя. Покланям се пред живия. Ти живееш, Исус. Аз хваля те, аз хваля те, аз хваля те, аз хваля те, хваля те, хваля те. Аз хваля те, аз хваля те, хваля те. Аз хваля те, хваля те, хваля те. Ти ме обичаш повече от всичко. Ти го направи, благодаря ти. Ти ме обичаш повече от всичко. Ти го доказа там на кръста. Всичко в мене те издига. Всичко в мене те прославя. Покланям се пред живия. Ти живееш, Исус. Аз хваля те, аз хваля те, аз хваля те, аз хваля те, хваля те, хваля те. Аз хваля те, аз хваля те, хваля те. Аз хваля те, аз хваля те, хваля те. Ти ме обичаш повече от всичко. Ти го направи, благодаря ти. Ти ме обичаш повече от всичко. Ти го доказа там на кръста. Ти ме обичаш. Caginas, Apolinas, Tudate, Isuse, Sia moro de Corojiltos. Ще има време за още танци. Няма ли да ги аплодирате или сте заети с храната, че изведнъж така малко се стресна? Аз съм заета. То е ясно. Ако искаш всичко да върви по мед и масло и да е както трябва, просто стомаха трябва да бъде. Не напразно хората казаха, че гладна мечка хора не играе. Нали така? Затова викам да продължим още малко в този ритъм, с още няколко такива песнички, да се хранят нашите брати и сестри, след което ще минем към